Христос Воскрес! Драги зрители, отново сме заедно в петъчната вечер, часът е 18.30. Вие сте с телевизионното предаване за вярата българска по национална телевизия СКАТ. Аз съм отец Боян Сараев. Драги зрители, следващата неделя на 5 юни е, според църковният богослужебен календар, е 6-та неделя след Пасха, неделя на слепия. Затова тогава, тази неделя, на 5 юни, ще се чете по време на Светата литургия Евангелие от Йоанна, 9 глава, от 1 до 38 стих, където се разказа за двойното изцеляване на един сляпороден от нашия Господ Исус Христос. Във времето на нашия Господ Исус Христос, то и днес на изток е твърде разпространена слепотата, но във времето на нашия Господ Исус Христос слепотата е била твърде разпространена. И Господ Исус Христос мнозина слепи изцелявал и на мнозина слепи дарувал зрение. В отделни евангелия се разказа как Господ Исус Христос изцелил 7 души. Първо изцелил 2 души в Капернаум, допрял се с ръцете си до очите им и казал: нека да ви бъде според вярата, и в същият момент слепите прогледали. В Йерихон Господ Исус Христос също изцелява 2 души, като се допира до ръцете им, до очите им с ръцете си, и те проглеждат. Един Господ Исус Христос изцелява в Вицаида, като плюнал на очите му и се допрял с ръцете си до очите му и той прогледал. Един друг, обхванат от бяс, сляп и ням, Господ Исус Христос го изцелил. И седмият, всъщност, за който се разказва именно в Евангелието от Йоанна, 9 глава, от 1 до 38 стих, Евангелие, което ще се прочете именно в следващата сега неделя, е именно този изцелен слепороден в Йерусалим, когато Господ Исус Христос плюнал на земята, направил кълчица, помазал му очите с тази кал и го пратил в капалнята Силоам да се измие. И този човек отишъл наистина, измил се и се върнал при нашия Господ Исус Христос с изцелено зрение. Драги зрители, представете си слепота. Сляпороден. Или може би в последствие постигната слепота в резултат на определено заболяване или по някакви други причини. Представете си слепеца. Какво нещастие неизмеримо, какво страдание е за слепия човек това, а и за неговите близки и за хората, които са около него и които го обичат и искрено не желаят той да се изцери и да прогледа. Слепият живее като в тъмна нощ, без луна, без звезди. Живее като в тъмна килия, без прозорци, без врати, където не прониква никакъв лъч от светлина. Слепият не може да се радва на багрите, разлети така богато около нас. Слепият не може да се радва на лазурното синьо небе. Не може да се радва на китните поляни, на красивите цветя. Не може да се радва на всичко сътворено така съвършено и прекрасно от нашия Творец. Той живее в тъмнина и казва майко, казва татко, назовава онези, чието сърца се късат от болка по сляпото си чедо, но никой не е в състояние да му помогне. За съжаление, често пъти, драги зрители, медицината е безпомощна и не е в състояние да изцери слепеца и той остава сляп до гроб, до края на земните си дни.
Великият немски поет и писател Шилер казва: да умреш е нищо, но да живееш в слепота е непоносимо страшно. Има много физически слепци. Те са за съжаление, те са за оплакване, те предизвикат у нас състрадание и милост, но ние не сме в състояние да им помогнем. Но има и други слепци, драги зрители. Има други слепци, които са повече за окаяване, повече са за съжаляване и повече са за оплакване. Това са така наречените духовни слепци, които живеят в духовна тъмнина и в духовен непрогледен мрак. Апостол Петър казва: който няма любов, вяра, кротост, въздържание, братолюбие, изобщо който не носи любовта към човека и към ближния, апостол Петър каза, че той е духовен слепец. Разбира се, че духовните слепци са повече за окаяване, повече са за съжаляване, защото тя, духовната слепота, е много по-тъмна, много по-непрогледна, много по-безпомощна и за повече за окаяване. И в литургийното Свето Евангелие, което ще чуеме сега в неделя, човека, когато Господ Исус Христос изцели, също е бил двойно сляп. Той не само е бил физически слепец, но той е бил и духовен слепец. Не е познавал Бога, не е вярвал в Бога и затова след неговото изцеляване Господ Исус Христос отново го потърсил и го попитал: вярваш ли в Сина Божий? А слепецът отговорил: кой е Господин е той, за да повярвам в него? А Господ Исус Христос му отговорил: този, когато си видял и който говори с тебе, той е. А слепецът му се поклонил и извикал високо: вярвам, Господи. Драги зрители, наистина човек може да е физически сляп и пак да е щастлив и да вижда с духовните си, ако е духовно прогледал, разбира се, и духовно просветен и не сляп, може да се радва и да вижда с вътрешните си духовни очи много повече неща и повече да проумява духовните неща, отколкото тези, които са с физическо зрение и които всъщност виждат, уж гледат, обаче нищо не виждат. Има една много прекрасна картина от живописеца Габриел Макс. Картината се казва Света Цицилия. Тя е сляпа. Тя е сляпа и авторът на картината я изобразил стояща пред входа на катакомбите, в ръцете си държи светилник и е отправила нагоре към небето, широко разтворила невзиращите си очи и от нея се излъчва светлина. Просто очите й, лицето й, всичко у нея сияе и излъчва светлина. Вижда се, става ясно на този, който наблюдава и следи картината, че тази светица, тази жена, макар и с повредени физически очи, тя вижда с духовните си очи, вижда Господа Исуса Христа на небето и долавя със слуха си гласът на нашият Спасител. Защо е така ли? Ами защото тя е всъщност приела и в нейното сърце е заседнал дълбоко нашия Господ Исус Христос, тази тиха и незаходима светлина, и затова тя не живее в мрак. Тя живее всеки ден като в ден. Тя вижда и светлината на нашия Господ Исус Христос, вижда и светлината на света и вижда толкова прекрасни неща и така прекрасно и вярно ги вижда, както никой на света не може да ги види по такъв начин. Прав е, драги зрители, големият американски
философ и религиозен психолог Уилямс Джеймс, който има една много прекрасна, една великолепна книга, която се казва «Многообразие на религиозният опит». Там този умен философ и религиозен психолог казва, цитира, че християнската вяра е тази вяра, която може да преобразява и най-тежките страдания в дълбоки и трайни радости. Наистина, самият живот го потвърждава и науката го доказва и изобщо житейски опит говори за това, че хората, макар и невзрящи с физическите си очи, духовно, когато са просветени, те могат да виждат така прекрасно Бога и да усещат духовните неща и да усещат дори, ако щете, и физическия свят около себе си, все едно, че са с много по-добри и много по-силни очи, отколкото обикновено зрящите хора. Може би някой от нашите зрители ще си спомни, особено по-възрастните жители, има един разказ, слепият музикант на руският писател Короленко. Този сляп музикант бил хладен и безчувствен към чуждите страдания. Той бил озлобен към света, затова защото мислил, че Бог го е наказал да ходи в слепота, да страда. Той бил озлобен към онези, които са били с добро физическо зрение, онези хора, които нямали проблеми с зрението. Той бил озлобен и към самия Бог, дори ако щете, защото смятал, че Бог незаслужено го е наказал и му е отнел зрението. Веднъж обаче на един панаир този сляп музикант неволно чул песничката на едни слепи, гладни и измръзнали хора, слепи, които пеели «Подайте на слепичките ради Христа», т.е. подайте милостине на бедните, на слепите заради Христа. И този сляп музикант изведнъж проумял цялото страдание на света около него. Той проумял всъщност цялото страдание, което има по света между хората. Там, в сърцето му, където вместо сърце имало бучка лед, се стопила и там затоптяло едно горещо, топло сърце, което станало съпричастно с болките и страданията на околните. Тоест, той е бил без физическо зрение, но му се отворили вътрешните духовни очи и той всъщност проумял цялата истина. В него се възникнала една искрена любов и състрадание към всички, които страдат, всички слепи, всички, които са в беда и в нещастие. Разбира се, че физическите слепци са за оплакване, но още повече за оплакване са и духовните слепци, затова защото физически слепите хора осъзнават своята слепота. Те търсят помощ от човеци. Те търсят помощ. Викат, ходят по лекари, надяват се, търсят всички средства. Други се обръщат към Бога, Бог да ги изцери. Има и такива случаи, не само в Евангелията, където са описани Бог е изцерял, но и днес има немалко случаи, когато Бог изцерява физическите слепци, но много по-заокаяване са всъщност духовните слепци, защото те не осъзнават своята духовна слепота. Те не разбират, че са слепи. Те не хаят. И понеже не разбират, те не търсят никаква помощ, не търсят никакво съдействие, за да прогледат. Напротив, за съжаление, драги зрители, вие сигурно сте срещали, аз лично съм срещал безкрайно много
духовни слепци, които се гордеят дори не само, че не осъзнават и не се притесняват от тази слепота, а има и мнозина, които се гордеят от това, които наричат себе си свободомислищи, разкрепостени, освободени от предразсъдъци, освободени от границите на вярата и така нататък. Те се наричат свободни, те се наричат така свободомислищи и така нататък, но не се наричат никога духовно слепи, защото не разбират и не осъзнават това. Ако човек е роб на пороците, ако човек е роб на завистта, на злобата, на омразата, на ненавистта, на користолюбието, на сребролюбието, той значи следователно е духовен слепец. Ако някой не е проумял, не е стигнал до истината за Божието начало и за творческото Божие начало на света и за това, че Бог е единствен творецът на всичко видимо и невидимо и че той направлява не само целия свят като цяло, но по-отделно и нашите човешки съдбини, ако не проумява, че ние сме всички в мощната десница на небесния творец, този човек е също духовен слепец и те трябва да прогледат. Всеки духовен слепец може да прогледа и това нищо не му пречи и не му коста, кой знае какво. Остава само да се смири, да проумее, че творението, т.е. този свят, си има свой творец и той е Бог Отец. Драги зрители, Светата православна църква, определяйки шестата неделя след Пасха като неделя на слепия и там, където ще се прочете Евангелието от Йоанна, 9 глава, във връзка с изцеляването на слепородение, двойното изцеляване, Светата православна църква иска да ни каже няколко неща. Първо, то нещо, което иска да ни каже Светата църква, това е да бъдеме очи на слепия, на слепците. Техни очи, както е бил праведния Йов. Всички ние трябва да проявяваме необходимото разбиране, необходимата любов, необходимата грижа за слепите. А те в България не са малко, те са хиляди. Ние трябва да правим всичко възможно, според силите си, според възможностите си, да подобряваме тяхната участ, тяхната съдба, да се включваме активно в такива начала и мероприятия, които целят именно подобряването, тяхната участ и тяхната бъдеща съдба. Имам предвид да се включваме в събирането на средства. А когато срещнем един невзрящ човек, ние можем, гледайки го там на улицата, безпомощен и сам, може да го хванем за ръката, да го преведеме. Това е най-малкото, което може да направим. Да го преведеме от другата страна, да не би да се заблуди, да не би да стане жертва на автомобилни происшествия, защото ние виждаме, че освен всички други беди, които ни се стовариха от няколко десетилетия вече насам, включително имаме и една страшна война по пътищата автомобилна, където всеки ден гинат хора толкова много и толкова повече, колкото не гинат по страните, където днес се водят ожесточени войни. Второ, Светата православна църква с тази неделя и с това евангелско четиво иска да ни каже, че много по-голямо нещастие човек да бъде такъв духовен слепец, както казва и Господ Исус Христос в Нагорната проповед, в проповедта на планината, че много по-страшно е да бъде човек духовен слепец, отколкото физически слепец. На трето място, да речем, Светата православна църква иска да ни каже, че ние трябва да бъдем просветени със светлината, която идва, която грее и свети за всеки човек, идеш на света, че ние трябва да сме просветени със светлината на Христос, който е светлината за всеки човек.
И понеже, драги зрители, говориме в моята проповед за слепците и за това какво може да направиме, Светата Православна Църква се моли за и за тях в молитвите си. Затова искам сега, в края на моята проповед, искам да се помолиме заедно на нашия Господ Исус Христос за не само физическите, но и за духовните слепци и да се помолиме с тази молитва се силни, милостиви Господи Исусе Христе Боже наш, който си изцерил двойно Иерусалимският слепец, показал си му не само светлината на света, но си му показал и вярата в Сина Божий, който си изцерил този нещастен човек, изцери и нашите брати и сестри, които са в физическа слепота. Изцери и онези наши брати и сестри, дай им светлина, които са духовни, духовно незрящи, които са духовни слепци, та да видят Твоята светлина и да се огреят и осветят от нея, за да вървят по пътя на спасението. И нас, Господи Исусе Христе Божи наш, просвети с духовната си светлина, та да можем да ходиме по пътя на спасението и наистина да стигнем там, където всъщност е мястото и предназначението на всеки човек, който търси спасението на душата си. Драги зрители, това беше накратко моята проповед в това предаване тази вечер. Сега ще включиме телефона на нашите зрители, на вас, зрителите. Ще си поговорим, както при всяко предаване, да си поговорим всъщност имаме ли духовни слепци, с какво се така с какво ни впечатлявате, за окаиване ли са наистина физическите слепци, но духовните слепци за по-голямо окаиване ли са. Изобщо всичко, което говорихме тази вечер, можете да го коментирате, разбира се, може да задавате и други въпроси от религиозен характер, разбира се. Аз съм ви казал, моля ви да не превръщаме това духовно, единствено религиозно наше православно предаване в политическа трибуна. А нека да говорим по духовните въпроси. Има достатъчно много политически предавания по телевизията и по другите телевизии и така нататък. Тогава и там да ще говорим за политика, тук ще говорим за духовни и религиозни неща. Нека да чуем първия наш зрител за тази вечер. Христос воскресе! Воистина воскресе, отче! Да, слушам те. Бог да те благослови. Амин. Значи, много е интересна темата на преданието. Много хора са духовно слепи. Повечето хора се стремат към собствените си похоти. За съжаление, не виждат, да. Не виждат как целият свят се запътил към бездната. Малцина са. Малцина са хората, които наистина се борят за спасението на душите си. Отче, вие го наблюдавате това нещо. Да, за съжаление така е, Антоне. Много слепи хора има, за съжаление, духовно слепи хора, които, както казах в моята проповед, не само, че не търсят проглеждане духовно, но се гордеят с духовната си слепота. И го имат като някакво предимство и като някакъв така аристократизъм на духа, на интелекта, свобода, на лична и така нататък, което е жалко, но така се получава на практика. Е, няма, щом Бог е благословил, такава да бъде волята му, няма сега да станем богоборци. Свети Игнатий Брянчанинов, какво е казал, не дръзвай, чедост нямаше да се ръка да спираш всеобщото отстъпление. Той е допуснат от Бога. Да, така е. Кратко, ясно и точно. Така е. Няма смисъл, освен да се навредим като настояваме да се изпълни това нещо, няма смисъл. Моят духовен отец ми казал, един път го кажи, оттам нататък вече хем да си чист пред съвестта си и пред
Всевишния, че си го казал. Защото да не, ако не си му го казал, защото може на Страшния съд да каже, ами аз ти нещо не го знаех. Що никой не ми го каза? Ти да си чист пред съдъста си и пред Всевишния, а пък от там нататък той какво ще направи, той си вече, вече не то засяга. Да, така е. Добре. Жив и здрав. Жив отче. И здрав, да. Да, прав е нашият първи зрител за тази вечер, защото и сам Господ Исус Христос казва, ако не бях дошъл в света и не бях им говорил, грях не щяха да имат. Но сега вече чуха волята ми, чуха всъщност какво трябва да правят, разбрах какво трябва да правят, а не го правят, така че нямат извинение. Няма да имаме извинение, драги зрители, за греха си на духовната слепота и на тази, в кавички казано, разкрепостеност на мисленето и на духа, но всяко нещо си има цена. Дори тази мнима свобода, която така мнозина се стремят, също ще бъде скъпо плащана. И не само тук на земята, но и на небето. Нека да чуем следващия зрител. Христос воскресе! Ало? Ало, добър вечер, благослови ме, отче. Бог да благослови, жива и здрава. Отче, как да кажем за черквите? Черквите са си хубави. Бог е един. Но жалкото, че всеки един служител черковен, поне да се каже 80% се стеми там за богатяване от, от народа, от немощия народ, от... просто нямам думи. Но нека да бъде Божия. Не бива, сестро, така да се генерализират изводи и да се говорят категорични приказки. 70%. Няма такива неща. Народов, не. Вижте какво стана в Асеновград. Вижте какво стана... Ама това, че в Асеновград е станало нещо, това не означава, че става в цяла България. То се случило нещо. Ще се случи там, където има хора... има проблеми, защото дяволът върви между хората. А там, където има свещеници, където има духовенство, там още повече дяволът, защото те са му най-големите врагове. Той дяволът много по кръчми и по кафенета не ходи, защото те са негови сигурни хора там. Така че това, че което се е случило в Асеновград, не трябва да ни дава повод да правим генерални изводи и 80% духовници към забогатяване и така нататък. Този, който е искал и иска да забогатее, той ходи да се занимава с бизнес, с далавери, става... Жалко, че свещените се занимават с бизнес и отварят търговията. Това е страшно. Не съм съгласен. Не съм съгласен. Това са генерални изгледи, това са приказки, които говореха до 89-та година комунистите. Те и след 89-та пак продължават да ги говорят тези неща. Единствено и само с цел да се подрони авторитета на българското духовенство и на българските свещеници. Аз не казвам, че ние свещениците сме имунизирани от това да се изкушиме от сребролюбие или от някакви забогатявания, незаконни и така нататък. Ние не сме застраховани, дяволът също нас не изкушава. Но да се правят такива изводи, аз не съм съгласен и няма да позволя да се говори по този начин. България и Българската православна църква е пълна с прекрасни и почтени духовници, които заслужават уважението и почетта на християните в България, уважението и почетта на своите енориаши, така че да не правим такива генерални изводи, да не грешим, да не си слагаме грях на душата, защото много хора повече се интересуват, доколкото и въобще се интересуват от църквата, се интересуват от нейните служители и от това, кой от тях какво вземал, какво направил и така нататък. Тоест, интересуват ни повърхностните неща в църквата, интересуват ни жълтите неща в църквата, а не ни интересува учението на нашия Господ Исус Христос. Не искаме да се възползваме от благодата на светите таинства и на благодата на Светия Дух от църквата, а ни интересуват жълтини. Забранявам, не разрешавам да се говорят такива неща в моето предаване. Ако някой иска да каже нещо
има впечатление да каже отец Иван или отец Стоян от село Горно на Долнище, така направи, така направи. Има доказателства, дело му е внесено в съда, макар че според закона, според правосъдие, според българското правосъдие, има презумпция за невинност. Може да е обвинен, може да се приказва, може да е заведено и дело, но до доказване на противното всеки човек остава невинен. Това се отнася и за духовниците. Така, нека да чуем сега кратките новини тази вечер, а след това ще продължим с зрителските обаждания. И така, отново сме, драги зрители, в студиото на телевизия СКАТ в град Кърджали. Предаването за вярата българска продължава. Очаквам вашите обаждания. Не се колебайте. Питайте спокойно, питайте смело. Каквото ви духовни, по духовните въпроси, каквото ви интересува, доколкото е възможно, аз ще ви отговоря. Ако пък аз не мога да отговоря, ще се намери друг по-нататък, който да може да ви отговори на вашите въпроси. И така, драги зрители, докато се обади следващият ни зрител, аз ще продължа мисълта си от преди започването на новините. За съжаление, българският народ се интересува от интригите, от конфликтите, от личните неща и жълтите неща в църквата между свещениците и между църковния клир. Това не е важно. Ние сме хора, духовниците, ние можем и да сгрешим, не само можем, но ние също си грешиме, допускаме грехове и така нататък. Но ние, ако сме направили някаква грешка, било в църковната служба, било в живота си и така нататък, ние ще си даваме сметка пред църковните власти, пред светските власти, пред Бога и така нататък. Така че нека всеки един да страда и да плаче за своите грехове. Нашите грехове ние ще си ги изстрадаме и ще си ги платим, когато му дойде времето. Имаше някакъв зрител, който звънеше. Нека да позвани още веднъж, за да може да го включим в нашето предаване. Така че, когато дойде време, пак повтарям, няма да ни се размине, нищо, че сме духовници, ние сме привилегировани пред Бога, нито в обществото, нито на страшния Христов съд. Наравно с всички останали християни, ние ще плащаме и сигурно много по-скъпо ще плащаме от останалите християни, защото все пак предполага се, че духовникът е по добре подготвен в вярата, по-добре познава словото и по-добре знае какво трябва да прави, какво не трябва да прави. Нека да чуем следващия зрител. Христос Воскресе! Христос Воскресе! Христос Воскресе! Да, слушам. Казвам се Христов. Да, слушам ви. Значи, аз мога да попитам нещо. Значи, като хапе, бяха пред... Да? Пред една иконка. Така. И на мен старите хора ми обясняха, че когато светинката не ми залепне, аз имам много грехове. Нали така? Не е така. Как ще е така? Те това как ще ми го обясните? Стотинката като залепне ли? Като не залепне. Значи, на всеки стар, не знам с кой, какъв е бил там. Каква сто... Пък аз хлопен си като мъничък, няма никакви грехове. И сте слагал стотинка, така ли? Да, и стотинката не ми лепнеше на иконката. Защо трябва да ви лепне стотинката? Защо трябва да ви лепне стотинката? Това е абсолютно суеверие. Нямам грехове. Така се обяснява. Не, вие... Вие ме обяснете, ето това е. Вие, макар и дете, сте си имали грях, и въобще грехове, и то такива онаследени грехове, още от първородния грех, защото греховете се предават генетически. Така, има фактически онаследен грях и има личен грях. Вие тогава като дете може да не сте имали лични грехове, но сте имали онаследени грехове още от грехопадението, от които се предават. Добре, ясно е. После като сложих малко воса, като ме залепна стотинката, ще си хвалим се греховете нещо, или? Няма такова нещо, бе.
Човек, това е пълна суеверия, това са пълни глупости, които са ви казали. Как може въобще да се... Това са някакво оракулство, такова, някакво гадание, това са езически неща. Не, защото хорих там в един мастир, камен там, не знам с къде си, и така ме обясниха сега хората, аз много не разбирам. А? Те са, още тогава са ви отровили душата със суеверие на вас. Да, няма такова нещо. Това е, няма нищо общо с вярата. Ти човърка това отвътре нещо, я знам. Добре. Няма такова нещо. Нека да чуем следващия наш зрител. Да видим кой ще бъде следващия зрител. Христос Воскресе. Воистина Воскресе. Да, слушам ви. Как да няма грях, бе, отче, като то грех е на грехът вече навсякъде. На кето се опориш по земя, по въздух, по небе, по вода. Грехът навсякъде преобладава. И как да не преобладава, примерно, като сега, като погледнеш всички телевизии, всичките вестници, и компютри напоследък се появиха. Какво не е свързано с греха? Всичко спрегнато с една и съща мисъл да ни облъчва, да ни направи греховни. И как особено ние старите, айде, нека сме прегорели, ами младежите, те от сутрин до вечер слушат едни същи приказки, колко хубаво е да си, примерно, бизнесмен, да продаваш наркотици, да продаваш, не знам си какво там, за да спечелиш много пари. Това не е ли грях? Как може да се смайте на този напън, на който са подложени? И според мен това е най-вече от онзи, който ме е страх да му каже името. Той върте тия неща, той ги върти и ги върти с такава сила, че просто ние вече не можем да противостоиме. И вече греха, понеже на всеки да настъпва, Господ според мен е решил да ни унищожава, защото, както виждате, природата вече се разбунтува. Тези наводнения, които стават ежедневно, всеко лято, всяка зима, стават все по-силни и все по-силни. Как може това нещо, до кога ще изкара? Еми този ледник, който в Антарктида се разтопил, от милиони години е стоял непокътнат, а сега се разтопил. Те помислят, тази вода, че ще отиде някъде в космоса и ще излети и край, няма я. Тази вода ще почнат наводения, ще почнат земетресения, ще почнат пожарища, както е казала. Не ме интересува, че Ванга е казала, но все пак тя така е казала, че крайна сметка вода ще ни го носи, а после огън ще ни гори. Тези две неща, които не са съвместими помежду си, това ще стане. И защо? За да може някой си там, който е бил милиардер, да стане още по-голем милиардер. Точно след това се превръща в едно време, както е било Содом и Гомор. Разврат, проституция, наркомания. Всичко това е било и Господ за това е правил първото пришествие. А за това второто, когато го прати, никой не знае, но гледат точно там отиват нещата. И защо? Защото се обърнахме обратно в Содом и Гомор, отново същото, както си било, същото едно камено се върна, само че модернизирано. Содом и Гомор, а това е целият свет вече Содом и Гомор. За съжаление, защо така да. Това е Боче, защо? Да, за съжаление Содом и Гомор все повече и повече ще изглеждат като детска градина и детска игра. Сравнение с това, което се случва сега. Ама точно това се случва. То не се. То погледнете, кажете, кое не е Содом и Гомор. Кажете, влезнете, търговията е целият свят за взела, а Господ е изгонил търговците от храма. А целият свят сега се владел търговията, всичко е търговия. Погледнете във всекъде, каквото и да бъде, световните пазари трябва да се завладеят от някой си, който да си увеличи милионите. Това е цялата работа. Произвеждате неща, които изразходват много енергия, много изразходват въздуха, много изразходват водата, която е толкова ценна в целия Вселена. Само на нашата планета има почти това нещо. И ние използваме всичко това, за да може някой си там да си дигне цифрите в банковата сметка от 1 милиард на 10 милиарда, от 10 милиарда на 10 трилиона. И за какво в крайна сметка? Кто ще живее ли вечно този човек да продължава да трупа още богатство и да граби от бедните, най-вече от бедните, той не ги граби от някъде другаде, чисто и просто от бедните. И в крайна сметка, той ще умре. Само че после си плаща там, като отиде новия свет. Да. Има он свет, защото този, който го дава науката, че нали, светът е прилезал от една топка, която се движи някъде във времето и пространството, даже и така да е нали, големия взрив, както е започнал. Аз се питам, и тази топка, която се е движила някъде във времето и пространството, тя пък откъде идва? Те до там идва науката, до там позже не дава обяснение. Обаче, според мен, тази топка, която е започнала от нея големия взрив, пак идва от някъде. А това е Господ, според мен. Да, Господ. Няма друго нещо, което да се праща, да не дава обяснение. Всеки здравомислящ човек не може да не вярва в Бога и да не знае, че всъщност това творение, което е в света, въобще самия свят, всичко сътворено. Не може един здравомислящ човек да предполага, че той е възникнал от себе си.
Не може мъртвата материя да създава жива материя и неразумната материя да създава разумна материя. Само един разум може да създава разум и само един жив разум може да създава живи творения. Не може от мъртвата материя да се ражда живот. Това е абсурдно, това е безумно. Безумие. Искам да кажа следното. Да. Науката, химията, физиката, астрономията и така нататък, всичките науки дават до там познанията си, че от светът започва от големия взрив. Нали ви казах, големия взрив. Да. Обаче от там надолу вече не знаят какво е било. А всъщност това пак било нещо, за да може така от нищото да става нещо. Просто от нищото идва тази топка, която е свръхнагретен материал и в момента от самата собствено свръхнагретен се пръсва и оттам вече започват звезди, планети, слънца и така нататък. Големия взрив се разширява, разширява и става Вселената, нашата Вселена, другата Вселена. Ами тази така да е. Ами тази топка откъде идва, кой я праща, откъде е, от нищото, какво е това нищо? Значи нищото все пак е нещо. Според мен е, значи нищото трябва да е Господ. Значи няма нищо. Значи няма нищо. Значи няма нищо. Има нещаква сила, която създава това нещо. Това е, според мен, е Господ. Разбира и ние всички трябва да вярваме, че има Господ, според мен. Това е истината за мен. Разбира се. Добре. Благодаря за твоето обаждане. Така е. Аз мисля, че един здравомислещ човек, един здрав разум не може да се съмнява в Божието битие и неговото творчество. Защото и в Библията е казано и рече безумица в сърцето си няма Бог. Тоест, ако някой мисли, че няма Бог, това си е безумие. А пък страхът Божий всъщност, казва се, Светото писание е начало на мъдростта. Така че да бъдеме разумни, да бъдеме мъдри, да имаме страх Божий, защото само по този начин ще познаем истината, и тази истина ще ни направи свободни. Но може би ще чуем следващия зрител. Звънете спокойно, не се притеснявайте. Всеки да сподели това, което мисли, което иска да каже. Нека да чуем следващия зрител. Христос нещо не издържа още в началото нашия зрител. Опитайте наново, за да се свържете и да проведем разговори с вас. Така. Нека да чуем сега следващия зрител. Христос възкресе. Ало? Христос воистина възкресе. Петко Павлов. Да, слушам ви, господин Павлов. Обаче гласа на телевизора трябва да намалите. Господин Павлов. Оставя. Бех приготвил и да. Всичко е вече нормално. Да, слушам ви сега. Благодаря на Бог. И аз, за да не притеснявам аудиторията, си прочета направо стиха. Добре. Отбирах, гледах нещичко да има във връзка с темата и дано. И съм го кръстил пречистване. Така. Дали болката ражда надежда, а надеждата смях? Дали всичко в живота се свежда до лудост, белязана с грях? Колко пъти с помощ пълзиме нагоре за сметка на друг? А добре знаем, вяра и име за всеки сарало и плук. После чакаме чудо да стане, да ни огреят слънца. Дали смиреност ще ни остане, като сме Божи деца? Все в мисли такива, сънят ни земята, как стигаме връх или ров. Но Господ Собич дойде на земята, да бъдем, да има любов. Човек не живее с гняв и омраза, любов го крепи от дете. А не погълнат от тази зараза, пречистен светуй да умре. Благодаря ви. Да, благодаря, господин Павлов. Чудесно беше. Нещо ще добавите ли? Добре. Добре. Чудесно стихотворение. Господин Павлов е наш редовен зрител. Той винаги така ни радва почти на всяко предаване с негови стихове, които са прекрасни и са само на религиозна тема. Нека да чуем следващия зрител. Христос Воскресе. Ало? Христос Воскресе. Истина Воскресе, отче. Да. Какво означава да изпаднем в прелест? Да изпаднем в прелест, това значи да изпаднем в възхита от себе си. Това означава да изпаднем в прелест. Така?
Нещо друго ще добавите ли? Да се възгордеем, че сме постигнали нещо? Да, да. Да изпаднем в захлас от себе си, да се възхищаваме на самия. Самовлюбеност един вид. Това е изпадане в прелест. И това е грях, и то много голям грях за всеки християнин да изпадне в прелест. Не е хубаво. Човек чак толкова да се възхищава от себе си не бива. Разбира се, трябва да търси удовлетворението от една дейност или друга дейност. Трябва да се стреми към удовлетворение на това, което прави. Разбира се, душата, но не чак толкова да я изпадне в самовлюбеност, в нарцицизъм такъв някакъв. Нали. Знаете тази притча за нарцис, който толкова много се харесвал, че като се видял на огледалото на кладенеца и се отправил все повече и повече, любил се в себе си и така потънал в кладенеца и се удавил. До там, в крайна сметка, води прелестта. Добре? Благодаря за отговора. Да, благодаря и аз за обаждането. За съжаление, това е склонност у всеки човек да изпада в прелест, в възторг от себе си, защото човек така е устроен, че така иска му се по принцип да бъде така по-център на вниманието, да е най-добрият в едно или друго, или поне на него така да му се струва. А пък той е във вреда на човек и то му пречи за развитие. Самодоволството не дава развитие на човека и напредък в работата му, в това, с което се занимава. Имаше някакъв зрител, който обаче не изчака. Видите отново. Христос воскресе. Христос воскресе. Отче, да? Апостол Павел, нали, каза, бидейки нищо, си мислиш, че си нещо, себе си манеш. Да, така е. Така е. Когато си мислиш, че си нещо, само е тези няколко думи, тези няколко божествени слова се явят в твоята душа и моментално ще се смириш, позже станеш по-нисък от тревата. Да, така е. Така е. Добре. Добре, благодаря за обаждането. Така е. Смирението е от изключително важно значение за всеки християнин, защото без смирение няма духовно развитие и израстване. Нека да чуем следващия зрител. Христос воскресе! Христос воскресе, отче! Воистина воскресе! София ви се обажда. Да, слушам ви, господин Тонов. Винаги за мен е огромно удоволствие да слушам вашите проповеди. Благодаря. И вашите разсъждения. И в този ред на мисли бих искал да ви попитам, дали това е грях, когато някой човек, дали от заблуда, дали от нещо друго, вярва в неща, в проповеди или разсъждения на хора, които са направили злини, а той смята, че те правят добрини. Дали това е така? Второто нещо, което искам да кажа, че никой не трябва да си въобразява, че което прави, каквото и да прави, добро не го прави с Божията благословия. Че Господ не направлява. И този, който прескочи Божиите напътствия, Божиите знаци, той скъпо плаща след това. Както той, така и поколението му. Не само това. Той е добър, той прощава на всички. Но ни чака Божия съд. Чака не всички, когато напуснем земния човешки свят. Ни чака отговор, който ни трябва да даваме на Господ за всичките си дела, добри и лоши. За добрите, вероятно, той много добре знае, но за лошотиите, които сме направили, ще трябва да отговаряме. Благодаря ви. Благодаря и аз, господин Панов. Той имаше разсъждение във вашето обаждане, но имаше и въпрос, доколкото се спомням сега, попитахте има ли грях някакъв и дали има някаква вина в това човек, ако слуша проповедите или беседите или разговарянето на някой човек,
който може би е въвел в заблуждение, въвежда за заблуждение, проповядва неистини. Има един така общ принцип. Заради незнанието, и когато човек не знае, той не може и не трябва да носи отговорност, защото не знае. Но има един друг принцип, който пък казва, че е бил, не знаел, обаче той е бил длъжен да знае. Защото Евангелието съществува от 2000 години. То се проповядва на всички човешки езици и диалекти. Мисля, че над 4000 езици и диалекти е преведено и се проповядва на такива езици. Съществува писаното слово, и което се разпространява навсякъде. И ако ние изпаднеме жертва, станеме така жертва на религиозни спекуланти, сектанти, демагози, измамници, това ние не трябва да си мислим, че не ни се вменява във вина, защото не сме познавали Светото Писание и не сме знаели истинското Божие Слово. Божието Слово се разпространява, казвам, на 4000 езика и диалекта от 2000 години насам. Разпространява се и при нас, в България, и ние крайна краища сме длъжни да знаеме вярата си, към която принадлежиме. Да познаваме истините на вярата, която изповядваме и в която сме кръстени. Така че нашето незнание, че сме станали жертва на сектанти и на спекуланти, нашето незнание няма да е оправдание пред Бога и пред човеците, защото ние сме били длъжни да го знаем. Така е всъщност и в гражданското право, имам предвид в правото, светското право, така е всъщност и в духовната сфера, така е и навсякъде. Когато е някой бил длъжен да знае нещо, не го е знаел и в резултат на това са постъпили отрицателни последствия, той си носи своята отговорност. Драги зрители, остават още 2-3 минутки, може би някъде. Сигурно някой от вас ще се опита да се свърже като последен зрител, да чуеме какво ще споделите с нас. Така, Христос Воскресе! Добър вечер! Христос Воскресе! Воистина Воскресе, да, слушам ви. Искам, Ангел Николов от Руси се обаждам. Така. Искам да ви да отбележа, нали, в предаването, че така както виждам хора, които се обаждат и си говориме, значи има надежда, все още не всички са така, които, нали, са подведени от сектанти и така нататък. Но всъщност искам да кажа, че хората вярват на хора. Да. Което си мисля, ми идва на мисълта, че когато човек вярва на човек, тогава вече вярата му в Господ е много слаба. Когато дава предимство, разбира се, когато предимство дава на човека и когато издига човека в идол, нали, в идоли такива певци, футболисти и така нататък, разбира се. Добре, да. Господин Николов, времето ни свърши, аз ви прекъсвам, защото ми дават знак, че ще ни изключат вече. Драги зрители, радвам се, че отново бяхме заедно тази вечер. Нека благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с всички вас и в неделя всички на служба, за да чуете това Евангелие за слепия и да чуете проповедта на вашия духовник и да се насладите на всички духовни блага, които ще бъдат дадени в тържествената света литургия в неделя. Амин.